Топскотес БГ на линия. Днес имаме гост и клиент. Не кой да е. Това е Стенли. Един от най-известните певци в България. Стенли, с него комуникираме може би месец и той реши да дойде при нас да се купи City Cocos кутия. Вече тук половин час го тестваме. Стенли, може да кажеш първо мнение? Ами, какво да кажа, аз за първи път ще карам такова нещо, обаче се доверявам на Станко, човек, който се занимава 17 години с този бизнес. И това е най-важното, че станахме приятели и му имам доверие. Аз го взимам за къмпинга. Имаме бунгало на къмпинг Карапя и ще ми върши прекрасна работа. Станко ми каза и друго нещо, че има и части, има всички неща, които са необходими, ако стане нещо. Да, сервиз е отзад. Има сервиз, така че Станко, много ти благодаря, приятелю. Аз наистина ти казвам приятелю, защото отскоро те чувствам такъв, защото си много готин пич и общо взето ходих и на други места, в един друг град ходих, такова внимание не получих там. Не искам да казвам града, но те хората знаят. Така че това е мотора, нали мотор се казва? Да, City Cocos скутер. City Cocos скутер, електрически скутер с 60 волта батерия, 20 ампер час. Това е моят избор. Надявам се и Людмила и Никол, моите най-близки хора, да го карат на къмпинга и това е. Да си пожелаят да не падаме много. Стенли е тук с своята съпруга и своята дъщеря. Със сигурност няма да падате. Добре. Със сигурност няма да падате. Добре, Стенли, благодарим, за нас е чест. Аз също благодаря. И до един-два дни ще ти го доставим. Благодаря. Благодарим. Топскотес БГ.